almeno Sì. tieni... Сега върха на програмата или на днешната обиколка успяхме да се качим на върха на паметника на Виктория Емануеле II. И сега ще ви покажа за какво иде ред, за каква гледка, за какви пейзажи говоря. Аз ще си замълча. Там в далечината е новата част на града. Колко красив е Рим. А това е стария Рим, така както е оставен и запазен от преди 2000 години, че и повече. В далечината виждаме Колизеума. Съжалявам, че телефона ми няма такъв капацитет да ви покажа в далечината, в планините. Има дори сняг. Леко се забелязва. Ето там. Има сняг. Верявам ви, на живо изглежда невероятно. Просто нямам думи. Уникално место. Бих живял в Рим. Ho detto che io posso vivere qui a Roma, a me piace Roma tanto, è una bella città. Vieni, se prendi casa qui trova cameretta per me. Vengo pure io qui, pago a metà affitto. Sì. Сега ще отидем от другата страна да ви покажа някои други забележителности, но малко ще прекъсна. Quello là, laggiù, questo grosso, questo è il Ministero di Grazia e Giustizia. Questa cupola qui è Pantheon. Ето Пантеона. Над него е sotto la Pantheon, come si dice questo palazzo? Palazzo di Grazia e Giustizia. Di Grazia e Giustizia. Мисля, че е съдебната палата над Пантеона. Се вижда. Sì. Ето и замъка Сант'Анджело. Значи Пантеона, съдебната палата, кастело или замъка Сант'Анджело, Свети Ангел. San Pietro. Да. Sì. Там е площада Сан Пиетро или Ватикана. Майко мила. И са красоти тук. И това е чайка. Il suo Gianicolo. Gianicolo? Sì, lo si vede tutta Roma. Sì. Lassù, vedi lassù? Lì, sì. Dove a mezzogiorno spara cannoni. Boom. Ogni giorno a mezzogiorno. Там има някаква камбанария, ми обяснява Салваторе. Ама няма да има време да стигнем до там. Искам да ви покажа още нещо, бе. Ето го, най-великия. Един от най-великите. Стадио Олимпико. Това е Стадио Олимпико. Среща точно, където ви посочвам в момента. Vicino, vedi il palazzo giù vicino? Sì. Palazzo del CONI. Del Federazione CONI. Italiana. Sì. Di tutti i sport. Vedo calcio, scherma, baseball, tennis, tutto. Ще някакъв спортен палат. Ако най-вероятно италиански еквивалент на Министерство на спорта се намира там. Точно тази сграда в далечината, която се намира отдясно на Стадио Олимпико. Monte Mario, dove c'è un grande telescopio. Sì, vedi il cielo. lì. Questo qui davanti. Questo. Sì? Sì.
Monte Mario, Monte Mario. dove c'è il telescopio. Per vedere, qui si può prenotare e Sì. vedere stelle. Покаже, там също има сняг в далечината. В момента температурите в Рим са, бих казал, доста поносими. Над 10 градуса е днес. Си има представа, че в момента в България вали сняг. Adesso arriva Nerone con tanica di benzina, a fuoco Roma. Sì. Ma e questa montagna lì si... Терминилlo. Терминило. Значи името на планината там в далечината, която казах преди малко, се казва Терминило. Трябва да се види на живо. Рим е уникално место. Sono una